Понякога, когато оставам сама, започва да ме мъчи мисълта, че живея в клетка без никаква врата. Не мога да се махна ни да вдигна ръка, защото господарят е измислил това, да стоя натясно срещу порцийка храна. Друг път превъртяла от ужасен сън, ставам от леглото и поглеждам навън, да видя там ли си всичко в комплекта както си стои. Въздуха, небето, дървета и река станали са черни, но това е от нощта. О, всичко си е тук, не съм ограбената аз. Храна.